този канал да ги държи. И движи цялата маймунария. А това е така отдалечено? Това е така, да. Това е тук. И тя кутията държи двете. Самата кутия, само че она е горната, това спрето е... Днеска си дява, гъбче да се такава, гъбчицата. Ето, това е така. Така е било. Това отгоре. И това е тук. И отпред е затворена кутията. Да. Дали тя е била с такава летва, ама и долу с зави по-такава изработка. Да. Айде, изгубихме едно лето. Аз се чекам. И това сега като го въртиш, тук е законтрено и това е една ксия така съдържа. И това това вин тук само влиза вътре може. Да. Не, тук има една летва, която го държи. Да, заедно. Де факто това му е стягата, нали? Това са челюстите. Да, това се движи до там. Тук това зъбчи и тук се слага другите зъбчи. Това, защото това ни пее, тук се ограничава от тази кутия. Тук има една пристава дупка, минава и тук е с винт. И тук има едно такова налястовиче опашка, но това мая свободно, трябва да видя на една забравя как е. Но това е така се събира кутията, отпред и тук се движи. И това се движи цялото кутия. Така, Добре, общо взето това е. И това трябва да го изшлайфа. Тази защита е оригинална, но ако не хареса и тези са такива допълнителни. Да стегнеш, защото там има винт някъде, тук това се бира. Тук това е с винт отдолу, с гайка да се стегне и тази чума. Те тук е гайката, като те прибира долу и дълбане, да стяга и тук е с резбата и това. Тук де факто сега трябва да си търси винт. Тук е винт, не знам къде ще го видя. То беше едно желязо с нормална тетка, се навива и тук се слага една дъска пак. Една дъщица е такава и с нещо е от този род. Се държи направи и става пак с лонги минци. Ти ще го снимаш там от нашия тизгак. У нас седи само, че му няма дъската отпред и няма кой да я възстановя. Добре. И това щях да го възстановявам. По едно време го стигах и го заебах. И ти ми да мерака. Така, че не го ползваме. А това какво дърво е? Това е чам, това е бука, това е вече. Това е допълнителна кутия да си пуска... Да, това основното си е буково така. Не трябва да е бука. Не знам, съм толкова години, виж, че е чукано дяло. Да. А това са такива кутии, какво искам.